Здрасти, доба, здравейте, търмъци. Това е песен за вас. Тубата звъни, пазарджиските рекат. Вика пак, че търмътят го от всеки БГ град. Ама честно, вече писна ми от търмъците. Остейци за мен шива еба обалъците. Втора песен правя, докато не ма намразят. Ако трябва още 200 ще направя, докато кажат ху, Сашо, писна ми, получаваш повишение. И тогава ще се чувствам като постигнал постижение. Тогава вече мога и да размисля. До тогава няма как, даже да помисля няма как. Просто окото да ми мигне, ще прави на бук езика, няма да ми стигне. И знам, че е странно, дори не ви познавам, ама просто емоцията на Войчо пресъздавам. Тоя път оставя ми послание за търмъците. Остейте за мен и шива еба обалъците. Ама какво да направя, живея си живота. За днеска пребоядисал съм над 5 имота. Обаче кинтата, нещо пак самота. Май днеска ще трапа и чеса по изпота. Обаче границата на шега и самоирония варира. Ако няма повишение, трета песен се маркира. Предлагам да седнем да пием по една бира. Решение след бира, лесно се намира. Повишение към мен, няма друго положение. Ако не е това, аз нямам друго предложение. Целта ми не е някой да обиждам. Песента е на шега, като хумор си я виждам. Наистина шегувам, спокойно, не искам да има обидение. Да, на майтап е, няма нужда от обидени такова, да, съжалявам, ако нещо съм обидил, май не съжалявам.